Здравейте хора, аз съм Атуров и нека да започнем със следващия епизод на Clash of Clans. Както знаете, в миналия епизод ви показах лар атаките ни. В този лар още не е минал втория по-точно. Но мисля сега да нападаме. Голдмините са ми готови. Всички са на 8. Ще ги правя на 9. И така, нека нападнем. Добре. Нека намерим противник, защото ни трябват ресурси. Да се дигнем. Но аз като че ли се дигнах спела на 4-ти левел, не помня, може ли. Сега ни трябва да купим трофеи по-точно, за съжаление е малко. Какво се прави? И сега да намерим противник. Този мисля да нападнем. Да, него ще нападнем. Пускам един лал брекет. Още един. И му строших стената. Пускам 3 джайанта. Спел фактор. И арчер. Рутиномия се ги напускам. Не знам защо, но ми е по-интересно от на място. Много бързо къртат. И те отиват към Тонхаунат. Мортал, не се заяждай с арчер. Ще ти унищожат. Дай, унищожете го. Тук джайантите ми умират един по един. Останах с 3 джайанта, но това не е... Няма смисъл. Ще бия. 100% ще бия. Няма как да загуба. What the fuck, погледнете този колектор. Погледнете го. Какъв е гот. И е пълен. И майче се му скъсаме бараката. Дайте арчерки, унищожавайте стената по-бързо. Не се бавете като народна песен. Други арчерки ви помогнаха, но едното избяга от страх. Почва да бяга. Другите арчерки нанасят колкото могат бързи удари. Отиват към билдерите. Кои ще стигнат първи до Илихир колектора? Ще разберем след рекламите на нова телевизия. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Дайте, арчерки! Взимате му скапания еликсир. Да, взехме му скапания еликсир. Много съм щастлив. И си натрупах купи. Това е перфект. Спела ни се максала на 4-ти левел. Още няколко левела и го максваме на 7-ми. И направихме една атака. И сега ще направя атака само с барбариани и готините арчерки. Скапаните малумни арчери. И това мисля да е за този епизод. Много и кратък. За съжаление. И бай-бай до другият